Здравейте, здравейте на всички! Изключително се радвам, че сте тук и се надявам да има още по-интересни теми за вас днес. Аз съм Зара и целта ми с този подкаст е проста. Да ви дам знанията и инструментите, които са ви нужни, за да поемете контрола върху финансовото си бъдеще и кариера. Независимо дали те първо започвате или вече имате опит и знания, но искате да се развивате. Тук съм, за да ви обясня сложни теми по лесен начин и с разбираеми думи, да споделя реални съвети и да ви помогна да взимате информирани решения. Така че, ако сте готови да поемате отговорността за своите финанси и кариера, значи сте на правилното място. Да започваме! В миналия ни епизод говорихме за това как да започнете да инвестирате, стъпка по стъпка обяснения за начинаещи инвеститори. Препоръчвам ви да го чуете, ако все още не сте го направили. В него ви обясних точно какво трябва да направите, за да си създадете инвестиционен профил с избран от вас брокер, как да захраните профила си, как да изберете инвестиционни продукти, кое е най-важното, на което да обърнете внимание. Говорихме също за това как да автоматизирате процес на инвестиране, за да може той да е на автопилот, а вие да не мислите повече за това. И накрая говорихме за ребалансиране на портфолиото, как и защо се прави. Целият епизод можете да намерите в канала ми. Днес продължаваме с много интересна тема в финансовия свят и ще говорим именно за най-разпространените професии в финансовата индустрия, как можете да стартирате кариерата си там и какво първоначално заплащане да очаквате. Ако понякога сте се чудили какви кариерни възможности предлага финансовият сектор, то този епизод е за вас. Днес ще разгледаме някои от най-престижните и търсени професии в финансовата сфера, позиции, които не просто носят успех, а могат да променят живота ви. Ще обсъдим какви умения и квалификации са необходими, за да започнете кариера в тази сфера, както и как да се подготвите за работа в някои от най-желаните компании в индустрията. Целта на епизода е да ви даде ясно въведение в различни професионални пътеки в финансовите услуги. Ще разгледаме основните роли, ключовите умения и потенциалното развитие, за да ви помогна да откриете коя посока е най-подходяща за вас. Ще обърна внимание и на подходящите образователни програми, както и на очакваните стартови заплати в Германия. Имайте предвид, че всяка компания дефинира ролите по различен начин. Използвате този епизод като отправна точка за собственото си проучване. Преди да започнем, искам да отбележа, че нищо, което ще чуете в този подкаст, не е финансов съвет. Цялата информация, която споделям, е с образователна и информационна цел, базирана на личен опит и знания. Ако мислите да инвестирате или да вземете конкретни финансови решения, винаги се консултирайте с лицензиран финансов консултант, който разбира вашата индивидуална ситуация. Започваме с, може би, най-разпространената професия в финансовия сектор и това е финансовият анализатор или Financial Analyst. Какво прави един финансов анализатор? Най-важното, което да не забравяме, е, че финансовият анализатор като професия включва много фасетни отговорности и задачи. Позицията няма едно единствено обяснение, но може да включва различни дейности в зависимост от фирмата, в която длъжността се изпълнява. Но, общо казано, финансовите анализатори събират и интерпретират финансови данни, за да предоставят препоръки на бизнеса или инвеститорите относно най-добрите финансови стратегии. Те анализират отчети, бюджети и прогнози, за да предскажат бъдещото финансово представяне. Това е много обширен термин и финансовите анализатори могат да работят в различни компании и сектори. Какви са най-важните отговорности и задачи на финансовия анализатор? Как може да си представите работния ден на един финансов анализатор? Анализ на финансови показатели и годишни отчети, това най-вероятно всички го имаха предвид. Съставяне на отчети и документи за вземане на решения. Оценка на корпоративни данни и проверка на кредитоспособността. Подкрепа при развитието на процеси и анализи. И сътрудничество с вътрешни отдели и външни партньори. Кои ключови умения ще са ви необходими, ако искате да работите като финансов анализатор? В такъв случай ще са ви нужни силни аналитични способности, отлично владеене на финансовото моделиране и на някакъв вид финансов софтуер. Това може да бъде Excel, Python или някакъв друг вид програма. Способност за работа с големи обеми данни, обобщаването им в приложими решения. Силни умения за писане на отчети и подготовка на презентации, както и за държането на тези презентации. Обикновено това се прави пред управляващите от различни сектори или даже на C-level нивото. Къде работят финансовите анализатори? Те могат да работят в банки, инвестиционни фирми или консултантски компании. Тук би трябвало да ви направи впечатление, че това са все фирми с финансов фокус, или финансовите анализатори могат да работят във вътрешните финансови отдели на различни видове корпорации. Какво е кариерното развитие?
Обикновено финансовите анализатори започват на начални позиции, с времето преминават към роли като старши анализатори, финансов менеджер или дори финансов директор или CFO. Какво образование е подходящо? Магистър или бакалавъра с фокус върху някои от следните специалности: финанси, икономика с фокус върху финанси, счетоводство, контролинг. Полезни могат да бъдат също така области като информационни технологии или финансова информатика, което е всъщност групиране на финанси и информатика. Сега нека погледнем един много интересен аспект на работата като финансов анализатор. Каква стартова заплата може да очаквате в Германия? За професионалисти с 0 до 3 години опит, това са тези, които току-що са завършили образованието си, както и тези, които вече имат 1-2-3 години опит, могат да очакват стартова заплата в диапазона 54 до 75 хиляди евро бруто годишно. Защо е толкова голям диапазонът? Защото тук са включени професионалисти, които могат да водят екип, в смисъл това са team leads или такива, които нямат подобна отговорност. Също така тези заплати са за различни компании в Германия и за различни градове в Германия. Разбира се, по-големите градове предлагат малко по-високи заплати и по-големите компании, по-големите утвърдени компании също предлагат леко по-високи заплати, отколкото по-малките. Данните са от Kununu. Това е един уебсайт, който предлага на всеки, който пожелае, да публикува анонимно своята заплата в определена компания и да сподели мнението си за работата там. Продължаваме списка си с професии в сферата на финансовите услуги с професионалистите в контролинг или така наречените контролери. Какво прави един контролер? Те обикновено се фокусират върху управлението на вътрешните финансови процеси на компанията. Те осигуряват точността на финансовите отчети, наблюдават разходите и гарантират спазването на бюджета. Какви са необходимите ключови умения, за да започнете работа в сферата на контролинг? Това са задълбочени познания по управление на бюджети и финансово планиране, способност за анализиране на финансови документи, откриване на несъответствия и внимание към детайла и силни организационни умения. Къде работят обикновено контролерите? Те обикновено работят в големи корпорации с комплексни финансови структури или в консултантски фирми, които предлагат услуги на малки и средни предприятия. Какво е кариерното развитие, ако работите в контролинг? Разбира се, започвате отново на джуниор позиция, може да се издигнете до синьор позиция, а в големите корпорации може да вземате дори позиции като финансов директор, CFO или дори главен оперативен директор или COO. Какво образование е подходящо? Тук ще са ви полезни бакалавърска или магистърска степен по счетоводство и контролинг или бизнес администрация с фокус върху финанси или специализирани степени като контролинг и управление на рискове, планиране, управление и контрол, финанси, счетоводство, контролинг и данъчно облагане или финансово управление и контролинг. Както виждате, има много университети, които предлагат съвсем специализирано образование и магистърски и бакалавърски степени точно в сферата на контролинга. Какви са стартовите заплати за професионалистите наети в сферата на контролинг с 0 до 3 години опит в Германия? Там може да очаквате една стартова заплата между 48 и 49 хиляди евро годишно. Продължаваме с много интересна тема за риск менеджмент специалистите. Какво прави един специалист по управление на риска? Специалистите по управление на риска помагат на компаниите да идентифицират и смекчават рисковете, които могат да засегнат тяхното финансово здраве. Те анализират пазарни, оперативни и кредитни рискове, за да гарантират, че организацията минимизира потенциалните загуби. Има различни видове специалисти по управление на риска. Ние ще разгледаме няколко от тях, които са може би едни от най-важните. И започваме с Market Risk специалист или специалист по пазарен риск. Този тип специалисти се фокусират върху рисковете, проистичащи от колебанията на финансовите пазари, като промени в цените на акции, облигации, валутни курсове или лихвени проценти. Те използват статистически модели и исторически данни, за да оценят потенциалните загуби, които компанията може да понесе при неблагоприятни пазарни условия. Често работят в банки или инвестиционни фондове. Продължаваме с кредит риск специалиста или специалистът по кредитен риск. Кредитният риск се отнася до възможността на контрагенти, клиенти и партньори да не изпълняват своите финансови задължения, например да не могат да изплатят взет заем. Специалистите по кредитен риск анализират кредитоспособността на клиентите, разработват политики за отпускане на кредити и следят портфейла на заемите за евентуални проблеми.
Другия специалист по риск, когато ще разгледаме, е специалистът по оперативен риск или Operational Risk Specialist. Тези специалисти управляват рисковете, свързани с вътрешните процеси на компанията, като човешки грешки, технически повреди, измами или нарушения на регулациите. Те разработват системи за контрол и мониторинг, които помагат да се минимизират оперативните рискове. Нека сега погледнем Model Risk Specialist или специалистите по моделни рискове. С напредъка на технологиите и финансите много компании използват сложни математически модели за оценка и прогнозиране. Тези специалисти оценяват и управляват риска, свързан с неправилно функциониране или грешки в моделите, които могат да доведат до погрешни решения. Регулатор и риск специалист или специалист по регулаторен риск е вид специалист, който следи за спазването на всички законови и регулаторни изисквания, които се отнасят до финансовите операции на компанията. Те помагат на организацията да се адаптира към нови закони и нормативи, за да избегне глоби и санкции. И на последно място, но не по важност, ще погледнем стратегик риск специалист или специалистът по стратегически риск. Тези специалисти се фокусират върху по-широките рискове, свързани с дългосрочната стратегия на компанията, например промени в пазара, конкурентна среда, технологични промени или социално-икономически фактори. Те подпомагат ръководството в идентифицирането и управлението на тези рискове. Специалистите по управление на риска работят за да предпазят компанията от финансови загуби и за да осигурят стабилност в бизнеса. В зависимост от сферата на работа, техните задачи и умения се различават, но всички те са свързани с анализ, оценка и минимизиране на различен вид риск. Кои ще са ви необходимите ключови умения, за да започнете работа в такава сфера? Солидни познания по финансови теории и моделиране на риска, способност за анализ на пазарни, кредитни и оперативни рискове, владеене на инструменти за финансово прогнозиране и софтуер за управление на риска, като R, Python, са практически задължителни. Къде работят специалистите по управление на риска? Обикновено те са заети в банки, в застрахователни компании, инвестиционни фирми и големи корпорации. Какво е кариерното развитие? Започвайки като анализатори в управлението на риска, специалистите могат да се издигнат до позиции като ръководител управление на риск, главен риск директор, CRO или дори по-високи изпълнителни позиции. Какво образование би било подходящо, ако искате да работите в тази сфера? Много университети предлагат специалност управление на риска. Друг вариант е да изберете нещо в финансите с фокус върху математика и статистика или просто да следвате математика. Като риск менеджер е необходимо много добро разбиране на числата, модели за оценка и модели за ценообразуване на различни и нови финансови продукти. Има на пазара няколко сертификата, които могат да ви помогнат да се отличите от групата кандидати, ако търсите работа в такава сфера. Това са, например, Certified Risk Manager или CRM, Financial Risk Manager или FRM, който се специализира само върху финансовия сектор, или Professional Risk Manager PRM. Каква стартова заплата може да очаквате в Германия, ако имате между 0 и 3 години опит и стартирате в сферата на риск менеджмент? То тогава може да очаквате между 58 и 62 хиляди евро годишно. Тук отново диапазонът зависи от това в къде живеете в Германия, в коя фирма точно сте назначени, дали това е малка фирма или голяма фирма, както и дали имате отговорност за да водите екип, дали сте team lead или не. Продължаваме с друга много разпространена професия в финансовия сектор и това е Financial Consultant в Financial Services. Финансовите консултанти предоставят съвети по финансово планиране, инвестиции, данъци и застраховки. Те помагат на физически лица или компании да разработят стратегии за оптимизиране на финансите си и постигане на финансовите си цели. Необходими ключови умения, отлични комуникационни умения за работа с клиенти, задълбочени знания по финансово планиране, инвестиции, данъчни закони и застрахователни продукти, в зависимост от точния фокус, който вие бихте имали, и способност за работа с различни финансови инструменти и решения. Къде работят финансовите консултанти? Те работят в консултантски фирми, независими финансови съветнически практики или като фриленсъри. Какво е кариерното развитие? Финансовите консултанти могат да развиват кариерата си, като изградят солидна клиентска база или да се пренасочат към по-специализирани роли, като управител на богатство, wealth manager, данъчен съветник или дори да станат партньори в консултантски фирми. Как изглежда ежедневната работа на финансовия консултант? В ежедневието си финансовите консултанти комуникират с клиенти, изслушват техните нужди и анализират финансовото им положение. Те изготвят персонализирани финансови планове,
Предлагат инвестиционни решения и оптимизиране на данъците. Често участват в срещи, презентации и подготовка на доклади. Работата изисква гъвкавост и адаптиране към различни финансови продукти и регулации. Какъв е кариерният път в повечето компании? Началната позиция обикновено е като младши консултант или асошиет, където се учите да работите с клиенти и да събирате информация. След това можете да преминете към по-високи роли като консултант, старши консултант и след това към управленски позиции или специализации в специална functional topic или technical topic. Например, Big Four, това за тези от вас, които не знаят, това са Deloitte, PwC, EY и KPMG. Има ясно структуриран път за развитие, включващ обучения, сертификации и натрупване на опит с клиенти от различни индустрии. Какво образование или сертификати са подходящи? Образованието е разнообразно и зависи от вашия фокус. Най-често може да използвате финансово образование, IT образование или комбинация от двете. Не е невъзможно да влезете в тази сфера с икономическо образование, но определено ще е по-трудно и ще трябва много да учите в движение. Също така се търсят кадри с образование в математиката или в статистиката. Кои сертификати биха ви били полезни? CFP или Certified Financial Planner, CFA, Chartered Financial Analyst е може би най-популярното от всичките сертификации. Други локални или международни квалификации, свързани с финансовото консултиране, също биха ви били от предимство. Нека поговорим за стартови заплати в Германия, то това са между 53 и 64 хиляди евро годишно. Виждате, че те са приблизително еднакви с последните 3 професии, които разгледахме. И пак тук диапазонът, понеже е малко по-голям, зависи от това точно в коя фирма започвате, точно къде се намирате, дали носите някакво допълнително образование или опит, който не е нужно да е в финансовата сфера, както и дали носите отговорност за екип, в смисъл дали сте team lead или не, и дали ще носите отговорност в следващия си проект за специална тема. Останаха ни 2 много интересни професии, за които да говорим, и сега започваме с Portfolio Managers. Портфолио менеджерът е финансов професионалист, който работи за компании за управление на богатство, Wealth Managers или Wealth Management Companies, в пенсионни фондове, фондации, застрахователни компании, банки или хедж фондове. Те управляват инвестиционни портфейли от името на индивидуални или институционални клиенти. Обикновено това включва създаване и надзор на инвестиционна стратегия, която избира портфейл от активи, за да отговори на нуждите на клиента. Кои ключови умения биха ви били нужни? Задълбочени познания по инвестиционни стратегии, разбиране на финансовите пазари, включително на финансови активи като акции, облигации или други инвестиционни продукти, силна способност за анализиране на пазарни тенденции и вземане на информирани инвестиционни решения. Къде работят Portfolio Managers? Те могат да работят в инвестиционни фирми, взаимни фондове, хедж фондове, пенсионни фондове или в частни капиталови фирми. Какво е кариерното развитие? Portfolio Managers обикновено започват като анализатори и след време могат да преминат към по-старши роли, като старши менеджер на портфолио или директор на инвестициите. Какво образование е подходящо? Образование в областта на финансите е препоръчително, а притежаването на CFA, вече го споменахме по-горе, Chartered Financial Analyst сертификацията е почти задължително. Сега нека си поговорим за стартовите заплати в Германия. За хора с 0 до 3 години опит, стартовата заплата е около 60 000 евро. Това трябва да се приема с известна резервираност, тъй като, както споменахме, управлението на портфейли не е начална позиция. Обикновено хората започват като анализатори и само след няколко години могат да се издигнат до позиция менеджер на портфейл или портфолио менеджер. Според компенсационното проучване на хора, държащи сертификата CFA и на техните членове от 2019 година, портфолио менеджер са докладвали типична глобална обща компенсация от 177 000 щатски долара, от които 126 000 са основна заплата. Тук, разбира се говори за хора с много високо специализирано образование, които работят в, както казахме, големи и престижни фирми. Затова и заплата тук е доста по-висока. И последната професия, която ще разгледаме, е тази на investment banker. Какво прави инвестиционният банкер? Инвестиционните банкери помагат на компании да набират капитал чрез имитиране на акции и облигации. Те също така съдействат при сливане и придобиване, това са Mergers and Acquisitions или M&A, оценка на компании и предоставят стратегически финансови съвети.
Задълженията на един портфолио менеджер може да бъдат, например, извършване на обширен финансов и оценъчен анализ за оценка на дълг и собствен капитал при сливания, придобивания, транзакции за набиране на капитал, изграждане на финансови модели за оценка на потенциални и настоящи клиенти или индустрии, провеждане на due diligence, проучвания, анализи, документиране на потенциални и текущи сделки, идентифициране на потенциални проблеми по сделките и правилно уведомяване на членовете на екипа, подготвяне на презентации за ръководството, акцентирайки върху финансовия анализ и резултатите от проучванията, подпомагане в разработването, изготвянето и представянето на предложения и презентации за клиенти и потенциални клиенти. Участие в срещи с клиенти, сесии по изготвяне на документи, проучване на индустрии или сектори, определени от старши банкери с цел таргетиране на определени клиенти или индустрии и много други. Какви умения ще са ви нужни, ако искате да работите в тази сфера? И трябва да кажа, че тук листът е доста дълъг. Ще ви бъде много полезно, ако имате задълбочено разбиране на финансовите пазари, отлични умения за преговори и комуникация, силни познания по финансови отчети, баланси и отчети за приходите, способност за работа по напрежение и дълги работни часове, внимание към детайла, силни аналитични умения, отлични математически, писмени, устни и компютърни умения, способност за адаптация към нови задачи с малко предизвестие, способност за работа по няколко проекта едновременно, стилно желание за успех, развиващо се все по-зряло вземане на решения, задълбочено разбиране на счетоводството и финансите, ангажираност към удовлетворяване на вътрешни и външни клиенти и може би някакво пътуване се изисква, но то ще бъде минимално. Къде работят инвестиционните банкери? Повечето работят в инвестиционни банки, като Goldman Sachs, JP Morgan, Morgan Stanley или в малки консултантски фирми, така наречените Boutique Advisory Firms. Какво е кариерното развитие? Инвестиционните банкери обикновено започват като анализатори, след като се издигат до старши анализатори, вице-президенти и потенциално до управляващи директори или партньори в топ фирми. Какво образование е подходящо? Бакалавърска или магистърска степен с висок успех по икономика, финанси или свързани области, често допълнен с MBA. Предпочита се стаж или предишен опит в финансовия сектор. Имайте предвид, че това е изключително конкурентна област и трябва да се отличите. Основната специалност може да бъде счетоводство или финанси, където ще научите счетоводство и корпоративни финанси, като допълнителна специалност може да изберете компютърни науки, математика или статистика. Сертификация, като например CFA, е не само препоръчителна, а много полезна и едва ли не задължителна. Изборът на университет също е много важен. Бакалавърска или магистърска степен или MBA от непопулярен университет няма да бъде достатъчен. А сега да си поговорим и за стартовите заплати в Германия. По данни на Kununu, ако имате опит между 0 и 3 години, то може да очаквате една стартова заплата между 71 000 и 110 000 евро годишно. Сега нека си поговорим за стартовите заплати на инвестиционен банкер в Германия. Според Kununu, ако имате между 0 и 3 години опит в тази сфера, то може да очаквате една стартова заплата между 71 000 евро годишно и 110 000 евро бруто годишно. Първоначално тази сума звучи много висока и особено в сравнение с останалите позиции, за които говорихме, е значително по-добре платена от тях. Но тук трябва да вземем предвид няколко много важни неща. Първо казваме, че образованието, специализацията, сертификацията и така нататък за хора, които искат да работят в инвестмент банкинг е много по-висока, отколкото тези в други финансови позиции. Трябва да имате предвид, че ще ви трябва образование от топ университет и то най-вероятно от самия град, в който след това искате да работите. Друго нещо, което да имате предвид, че в Германия няма чак толкова инвестмент банкинг, както или поне не е на такова ниво, както е в Ню Йорк или в Лондон. И другото нещо, което трябва да имате предвид е, че работата е изключително много, изключително натоварваща. От вас ще се очакват дълги часове, включително в селата, включително през уикендите. Независимо дали те първо започвате кариерата си или обмисляте промяна. Финансовият сектор предлага широк спектър от възможности. Ключът е да откриете коя роля най-добре съответства на вашите умения и интереси и след това да действате. Всяка от тези професии предлага потенциал за растеж и стабилност, ако сте готови да вложите усилия. Ако се интересувате от някаква от тези роли, отделете време да проучите повече или дори се свържете с професионалисти, които вече работят в индустрията, за да получите ценни насоки.
И ако искате да научите повече за изграждането на кариера в финансите, не забравяйте да се абонирате и да следите следващия ми епизод. Също така не забравяйте да оставите коментарите си по-долу, коя от тези професии бихте избрали за себе си или вече може би работите в някои от тях. Изненадаха ли ви заплатите? Какво още бихте искали да научите? На един от вас ще отговоря в следващия епизод. Следващата седмица ще говорим за това как AI или изкуственият интелект променя начина ни на инвестиране и как да го използваме за оптимиране на личните ни финанси. Това беше всичко за днешния епизод. Изключително съм ви благодарна, че отделихте време от деня си, за да слушате и се радвам, че бяхте с мен, за да научите нещо ново. Надявам се разговорът днес да ви е бил полезен и интересен. Не се колебайте да ми оставите коментар, да харесате и да изпратите епизода на приятел. Също така споделете ми какви въпроси относно кариерното развитие или работата в финансовия сектор ви интересуват или какво искате да чуете в следващите епизоди. На някои от коментарите ще отговоря следващия път. Благодаря ви, че бяхте с мен, пожелавам ви страхотен остатък от деня и ще се чуем отново следващата седмица по същото време. До тогава и не пропускайте следващия епизод.